В четвъртото издание на танцовата надпревара в Нови Сад са участвали над 3000 танцори от 15 държави. Галаксико се включва в шампионата само с 14 деца. Те обаче представят 69 танца, а резултата за успеха им е повече от категоричен – 64 световни купи. Великолепното им представяне е изправило на крака съдии и публика. Съм най-богатия човек на света с тези прекрасни танцори. С тези прекрасни българи, които за пореден път доказаха, че Димитровград е място, от което могат да излязнат изключително талантливи танцори. Изключително интелигентни деца, които направиха така, че всички разбраха какво място е Димитровград. Благодаря за това, че години наред те вярват в мен, вярват в себе си, вярват в каузата, която ние преследваме, а тя е да работим и да доказваме, че имаме наистина изключително талантливи деца. За първи път част от танцорите получават и лични награди за персоналните си успехи. Една от тях е Ясмин Кирилова, която бе една от двете българки, избрани да танцуват с Дженифър Лопес. Тя донася в България приза танцор номер 1, а бразилски съдия определя танцовите й умения като граничещи с човешките възможности. С личен приз е и ръководителя на групата Тихомир Митев. Бях изключително изненадан, когато чух собственото си име и видях собственото си име на мултимедийния екран. Но това е нашата обща награда. Аз я споделям заедно с тях. Един от проектите на танцовата формация е Латино Фиеста съвместно с Алфредо Торес, която да се провежда ежегодно на празниците на Димитровград. Юбилейният концерт на Галаксико ще е в началото на следващата година.